се това, жените ми повтарят. Да, си годен. И така, и така, живота ми минава, но за това. Моля ви, моля ви, ми дума на жена ми. За това. Моля ви, моля ви, ми дума на жена му. Ни дума на жена му. Ни дума на жена му. Добре, че няма да има трета световна война. Що? Защото баща ми по време на войниклъка е бил тръбач. Кога свирал с тръбата, конете си избивали по коневразите. Граца уволнил кмета му, вика: Яле, има нареждане да даваме тревога, кога се обадат по телефона. Нема кой друг да дава тревога. Не, няма. По това време минавали бомбардировачи. Народът се пръснал по къра. Ако не свириш силно, може да стане жертва. Цело лето баща ми е свирил тревога. И нема жертва. Нема. Едни ще кажат едно, други ще кажат друго. Едно ще ви кажа, че нищо не може без музика. Едно, две, три. Група Роми и Рогозари и сме дошли да дадем следните писменни показания. Аз съм усет. Писменни са. Не мога така. Писменни моето е бял лист, болезни. Благодаря, виждам, че сте се постарали, само че ние сме телевизия и на нас ни трябват устни показания по повдигнатия въпрос за изчезналото мюре. Чудо ти е от нас само писмени показания искаха и докато ни им ги давахме, не ни пускаха на свобода. Направо така. И затова можем да кажем, че ние от всичко, от където сме, ценим най-много свободата. Свободата най-важно. Дай ми свобода, генинисира. А пък папора и тръстиката ние я ценим единствено само заради... Какво? Прехраната. За папото бе, за папото. За не прехраната. Именно по тази причина, Баровец, ние тук, дето сме, никога не сме превръщали свободата в поминък и в рогоска, както мнозина това го направиха. Да, и никога. Те не само, че се прехранваха от свободата, ами те даже се излежаваха така върху нея по най-нахален и недопустим начин. Е така. Е така. Е така. Ха! Е така. Голямата емоционалност, като имате и свободолюбивата натура, ми се струва, че често се случва да преувеличавате и дори се случва да приемате преувеличението като действителност, което прави... Не разбрах. Аз разбрах ви. Какво говорите? Относно преувеличението ли говорите? Да. За преувеличението, което... Относно преувеличението, мога да ви кажа, че ние никога не сме преувеличавали. Преувеличаваха началници. А, точно така беше. А ние си режехме папър и тръстики из блатата, мълчехме и плетехме, нали, рогоски за пред населението, нали. И така си мълчахме, си чакахме, мълчахме, си чакахме, да дойде най-после и при нас демокрацията, бе. Мато, тя не може да не дойде, бе. Може да не дойде. И дойде. Че тя дойде, бе. Дойде, бе. Кога правиш, че не дойде, бе? Това, бе, се злага само. Иначе, как ме изнервя, бе. Извинявам. Това си го знаехме като 2 и 2, 4.